Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Гъбично, оомицетно заболяване напада зеленчуковите култури от семейство тикови и по-рядко доматите. Ако не се вземат мерки на време, всички растения могат да умрат. Върху листата на гостоприемника се образуват неправилни по форма и ограничени от жилките воднисти зелени петна, които скоро пожълтяват. Листата се завиват навътре и постепенно изсъхват. Профилактика на заболяването пероноспороза. Краставиците могат да се отглеждат на същото място след 3 години. Обеззаразяване с калиев перманганат на семената преди засяване. Избор на слънчево и топло място за отглеждане. Повдигане и закрепване на стъблата. Необходимо е осигуряване на добър въздушен и воден режим. Кореновото поливане на растенията за предпочитане сутрин. При вечерното поливане се създават предпоставки за развитие на гъбични заболявания. Обеззаразяване на почвата. Мулчиране. Задължително унищожаване на първите нападнати листа с единични петна. Редуват се няколко средства за защита през интервал от 7 до 10 дни през целия период на развитие. Преди образуването на плодовете много ефективна е обработката с 1% бордолезов разтвор. Ефективни способи в профилактиката срещу пероноспорозата са следните разтвори. Настойка от хвощ се приготвя от 300 грама свеж хвощ или 100 грама сух, който се залива с вода и се оставя за 24 часа, като в течение на това време се разбърква периодично. Прецеждаме и разреждаме до 3 литра с вода, като в този вид е готов за пръскане. Разтворът от дрожди, мая, се приготвя в съотношение 25 грама мая на 4 литра вода. Разтваря се в хладка вода, прецежда се и се пръскат или поливат растенията всяка седмица. Друг много добър и ефикасен разтвор е разтвор на салицилова киселина. 2 грама разтваряме в 100 мл спирт. Прибавяме едно шишенце 50 мл амоняк. Може да добавим и една чайна лъжичка железен сулфат, зелен камък и лимонена киселина в 10 литра вода се разреждат. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!